Детето ми е агресивно. Какво да правя? Ако е един случайен удар или едно случайно блъскане, няма от какво да се притеснява. Но ако забелязвате, че детето многократно блъска, рита, удря приятели, играчки, тогава трябва да си зададете въпроса: какво се случва с моето дете? Моят опит показва, че има две причини за агресията на децата. Първата е подражанието. Детето е видяло този модел на поведение на площадката или във филмче, резултат на което го прилага. Но има и трудно откриваема причина. Това може да бъде дефицит на микроелементи вътре в самия организъм. Това много често съвременната медицина показва, че е причина за агресивно поведение в децата. Препоръката е да започнете да го храните по-пълноценно, например и с ядки. Втората причина е силната емоция при децата. Силното желание да играе с играчката, която играе другото дете, или да прави това, което по-лесно му идва, да блъска, да руши, да рита. Не се тревожете, но и не го подминавайте с безразличие. Има различни методи и подходи за трансформиране и преобразуване на тези видове агресия. Най-лесното е: първо, успокойте дете. Другото е: дайте му алтернатива. Ако детето само чупи своите играчки, обяснете му спокойно и ясно, че първо трябва да си направи свой играч, пък след това, ако иска, да го разруши. Тоест, дайте му алтернатива на разрушението. Ако искате да се запознаете с всичко това и да се научите как да отработвате агресията, депресията, тъгата, тревожността в своите деца, последвайте ме в моята страница.